Аз съм един щастлив човек, защото тежа на мястото си. Трябваше да преживея целия си дълъг и объркан живот, за да разбера, че единственият начин да бъдеш щастлив е да си необходим някой. Ajde, Байтафо, по-бодро. Ох! Донесъл съм от твоите цигарки. Шерифе, жив да си, ама що не си слезеш долу в града? Да си живееш живота. Нас тук кучета ни яли. Че какво му е лошо на живота тук? На мен живота не ми тежи. Имам си този дим мустанг и си ми служи. Служи. Добре, че нашата Мария все още работи в почта, да се разписвам и за вашите пенсии. Да, фото, твоя май. Владо. Ага, ето ги твоите. И си пребройте парите. Абе, не виждам вече, ти нали си ги броил? Къде е баба Стана и бебета? Налегло са. Нещо не са добре. Каква е работата днес? С Божията помощ скоро ще мерим. Хайде сега всеки да си вземе поръчката. Сол съм донесъл. Не съм забравил. Оставям колата. Идвам да помагам. Сборен бук. Воденица. Добре. Какво ще кажете? Ще заработи ли при дъждовете? Абе, божа работа. Божа не божа, ще трябва да свърши. Едно време при нас идваха да мелят хора от цялата околия. И като пуснеме, пак ще идват. Поне хляб да има. Ще има. Айде се хващаме на работа.
Здрасти, шериф. Дядо ти. Лека му пръст. Голям шампион беше по тези, как им казвате? Автомобилни състезания. Да, автомобилни състезания. Той сега ги правят. Ето вчерашния вестник. Възродено състезание. На 20 април 2003 година в София ще се проведе автомобилно състезание. Канят се всички собственици на стари автомобили. И на това състезание славата на България преди 70 години дядо ми стана за първи шампион. А на мене ми остана колата. За спомен. Шерифе, бе. Що не вземеш да я продадеш тая кола, па да си купиш една новичка? То едно време имаше едно германче. Голям мераклия. Много искаше да я купи. И добри пари предлагаше. Даваше ми 50 000 марки. Защо не си му я продал? По това време, бе Иване, имаше една Лиляна. Тя обичаше тази кола. А пък аз обичах нея. И тъй не стана. Шерифе, стана почина. Беше ми набор. Да пием по едно. За Бог да прости. Дали няма да съм следващия? Ба, Иване, Балкана се слави със столетници. Ти за къде си се разбързал? Време ми е. Ти не се бърка в работи на Господа. Ба, Иване. Утре отивам в града.
Извинете, Да? къде записват за ралито? Ето там с организаторите, питайте тях. Там. Да, горе. Добър ден. Извинете, къде записват за ралито? Записването свърши. Жалко. Щеше ми се да участвам. Do you own this car? Yes, it's my dream. Okay. Let me speak with this man. Okay. Страшен автомобил имаш. Така е. Участието ти е уредено. Не. Господин Хашимото развива благотворителна дейност. Не разбираш, сиропиталища, разни домове за деца. И е председател на нашия ретроклуб. А ти какъв си? Урежда му нещата. Посредниче. Иначе аз съм го сам. Господин Хашимото има една молба към теб. Господин Хашимото е много известен колекционер на стари коли. А ти с какво се занимаваш? Аз живея си живота на селото. Той много е слушал за дядото. Била легенда. Така е. Заповядай. Господин Хашимото е сигурен, че ще спечелиш състезанието с твоята кола. Тя колата е добра, ама ще видим. Знаеш ли, че си роден с късмет? Господин Хашимото иска да купи твоята кола след състезанието. За 50 000. Моля. Да, аз не я продавам. Тази кола е антика, нищо, че е барак. Тя може да е барака, ама за мен си ценна. Харесва ли ти? Дава ти 75 000 лева. И 100 000 да ми дава, не я продавам. Сто хиляди. 100 000. Защо не я продадеш? 100 000. Ще купиш 5 файтона за твоите мъртъвци. Не знам. Искаш ли да участваш в състезанието? В състезанието искам. Господин Хашимото вдига цената на 200 000.
Приятел, 200 000 са много пари. Ще промениш изцяло живота си. За мен е един малък процент. Българи сме малко стара, трябва да си помагам. Ако спечеля състезанието, добре, ще му дам. Уважаеми дами и господа, след малко ще бъде даден стартът на възроденото ретро състезание Славата на България! Как е настроението, приятел? Бива. Дойдох да ти пожелая успех и трябва да подпишем договор. Където е договор? Че ще продадеш колата на господин Хашимото, ако спечелиш състезанието. Трябва ми подпис. Опел Капитен, модел 58 година, водач Мирослав Мирчев. За първи път ви виждам на това състезание. Така е. Професор по право съм. На мене ми викат шериф. Редовно участвам в състезанията и винаги печеля. Пожелавам ви пак да спечеля. Благодаря. Миналата година не успях да спечеля. Защо? Защото за малко да хвърля топа. Но сега съм тук. Жив и здрав. Хубава кола, ама няма шанс пред моята лястовица. Успех. Късмет. Желая на всички участници победа, а на вас, зрителите, приятно прекарване! Внимание! Готови! Старт! Антихилствовите! Махайте се, моля ви се! Голямо шоу. Така е. Залога е голям за много хора. Здрасти, шефе. Нашия човек изостава. Добре, ясно. Да. Знам какво да правя. Шефе, почти успяхме. Остана само професора. Веднъж да свърши тази работа и ще купа един телефон като хората. И с нами те гледам с тази туха.
шампиона! Аз съм шампиона! Професоре, спокойно. Аз знам, тук има наблизо една болница. Организаторите казаха, че ти си победител. Ти. Поздравявам те. Мечтата ти се сбъдна. Сега ти си шампион като дядо си. Дядо ми умря като куче. Затриха го след 44-та. Умря в нищета. Ти ще умреш богат. Има неща, които не се продават. Подписахме договор. Ама аз не съм шампион. Как така? Ей така. Не продавам. Това е безумие. Това е твоя подпис. 200 000 лева. Японецът ти дава 200 000 лева. Този автомобил е мой. И ти ще умреш като дядо си. Глупак. Японецът ти даваше 200 000 долара. Не лева. 200 000 долара. Вие кои сте? Пратиха ни от общината. Дойдохме да приберем багажа на старците. А те къде са? Всички са в старческия дом. Сами заминаха по свое желание, доброволно. Доброволно? Да. Хич не вярвам. Абе, за малко да забравя. Ти ли си Петър Никол? Аз съм Петър Николов, викат ми шерифа. Останало едно свободно място. Обаче не можахме да разберем дали в старческия дом или в лудницата.
Мислех, че съм свикнал да губя. Но когато те си отидоха, взеха и моя свят със себе си. Сега не ми остава нищо друго, освен да тръгна след тях и да вярвам, че и там, отвъд, пак ще мога да бъда полезен.